Миналата седмица е отбелязана като най-горещата в историята според данни на Световната метеорологична организация. Високите температури са риски за здравето на хората, а най-вече за тези, които работят на открито. Какви са условията за работа в горещите дни? Сега ще разберем от Саня Петкова. Здравейте, вече сме в разгара на лятото и температурите стават все по-високи, а това някой път води до не толкова добри ситуации в ежедневието ни, защото за всеки един от нас има риск от това да му приушее или пък да получи топлинен удар, а най-вече на хората, които работят на открито. Но пък за това има дадени мерки, които ако се спазват, биха предотвратили доста инциденти. Сега сме тук с Димо Иванов, който е главен директор на Главна дирекция Инспектиране на труда, и той ще ни разкаже повече за условията на труд при високите температури, но преди това нека да видим и да чуем още. Миналата седмица беше обявена за най-горещата в историята според данните на Световната метеорологична организация. А у нас 19 области са под жълт код за опасни горещини. Температурите напоследък се отбелязват едни горещини, едни екстремни температури. Последния месец юни беше най-топлия от десетилетия или столетия. Така че зачестяват тези температурни пикове. Горещите дни се усещат най-много от хората, които работят на открито. Най-трудното е, когато е много слънце и почваш да помагаш, да буташ нещо тежко, да дигаш и така. Не е много хубаво, но това е положението. Задушното, парата, като няма движение с водата, като не се мие, не се охлаждаме и става по-топло. И... Вън е 35, вътре е 60-65 и направо умиране. Ми е ставало лошо от толкова топло. За сега още не е стал инцидент и дано да не става. Никой не обича да работи на 40 градуса. Всеки обича да климатик на хладно. Такава ни е професията. Най-тежки последици от високите температури може да има при децата до 5 годишна възраст, хората над 60 години и всички, които имат придружаващи заболявания. В такъв случай човек трябва да вземе, може да придобие леко, да стане дезориентиран, объркан, да има главоболие, да има сърцебиене, да не може да заспива, да получава едни мускулни крампи. Между 12 и 3 часа са най-високите температури. Лекарите препоръчат по това време да се седи на закрито, както и да се пие поне по една чаша вода на всеки час. Да се носят светли дрехи, памучни дрехи от естествена материя, да се носят предпазни шапки, да се използват климатизираните места. Най-добрата оптимална температурна разлика е около 10 градуса. Хубаво е климатизирането да става постепенно, за да може тялото да се адаптира. Консумацията на газирани алкохолни напитки също не е препоръчителна. А сега нека да продължим разговора с Димо Иванов, който от Главна дирекция Инспектиране на труда. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Какви са условията за работа в горещите дни? Условията за работа в горещите дни са регламентирани в наредбата за микроклимата на работното място, която наредба регламентира условията за работа в закрити помещения и в открити такива. Какви са разликите в откритите помещения и закритите? И какви са? Разликите са, че в закрити помещения работодателя може и е длъжен да осигурява стойности за микроклимата, предвидени в нормативните документи, докато при работа на открито той няма такава възможност, но пък е задължен да предприема организационни и технически мерки за минимизиране на риска от прегряване, съответно от преохлаждане през зимата. През лятото по какъв начин е? През лятото работодателя трябва да осигурява помещения за възстановяване на топлинния баланс на тялото, трябва да осигурява топли и студени напитки, трябва да осигурява подходящо работно облекло, в това число и да осигурява носенето на това облекло. Трябва да осигурява възможност за оказване на първа до лекарска помощ, тъй като при топлин удар, който е най-тежкото поражение при прегряване, могат да настъпят много бързо опасни състояния за здравето, пък и за живота на работещите. Кои са най-честите нарушения, които получавате като сигнали? Най-често получаваме сигнали за нарушения
за неспазване на изискванията за осигуряване на здравословни и безопасни условия на труд. Нарушенията, които откриваме при проверки, най-често са представяне на неактуални измервания за факторите на работната среда и съответно установяваме, че работодателя не осигурява задължителните мерки в случаите, когато са необходими. А какви са санкциите, когато установите нарушение? Няма специална санкция за такова нарушение. Санкциите са по общия ред от 1500 до 15 000 лева, но целта на инспекцията не е да глобява. Глобява се само тогава, когато работодателят отказва да изпълни задълженията си и при много тежки нарушения. Смятате ли, че ако се спазват условията, инцидентите ще намалят? Определено да, тъй като при прегряване се влошава концентрацията на съзнанието, получават се трудови злополуки много често при прегряване, така че със сигурност ще намалеят. А какви са препоръките ви, за да не се стига до по-сериозни нещастни случаи? На първо място препоръките към работещите са да сигнализират своевременно инспекцията по труда, за да се извършва проверка и да се дават препоръки на работодателите да спазват изискванията за осигуряване на здравословни и безопасни условия на труд. На второ място работниците могат да се възползват от правото си по член 283 от Кодекса на труда, който им дава право при извършване на работа, ако работата застрашава живота и здравето, им да откажат изпълнението на тази работа. Много ви благодаря за този разговор. Както разбрахте, горещите дни ще продължат, но когато спазваме мерките, съответно ще спаднат и инцидентите. А сега обратно в студиото. Саня Петкова, благодарим ти за топлото време и как да се пазим. Пийте вода, колкото се може по-често стойте на сянка, за да не се стига до непредвидени и нежелани ситуации. Следва кратка пауза, след малко продължаваме.